Опълченците на Шипка от Иван Вазов. Нека носим още срама по челото, синела обича следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да висне какво в наши кръгозор. Нека ни отрича историята века, нека е трагично името ни, нека беласъца стара и нови батак в миналото наше хвърлят своя мрак. И нека да ни сочат с присмехи обидни, щупените окови и дирите стидни. По врата ни още от хомота стар, нека тази свобода да ни бъде дар. Нека, но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разтоптява нашите гърди и в тях чувства силни големи плоди, защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник огромен, защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живее и в нашата история като легенда грее. Едно име, ново, голямо антично, като Термополи славно безгранично, що отговор дава и смива срамът и на клеветата струшава зъбът. О, Шипка! 3 деня младите дружини как проход да бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни, на най-сти път гъсти орди лазят първата дзива. И тела изстелят и кръв се заливат. Бури подир бури, рояк се туряк. Сулейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, там са реите. И ордите тръгват с викове сърдици и Аллах грамовно въздуха разпра. Въргът отговаря с други викора. И с нов дъжд куршуми, камъни и дървие, дружините наши оплискани с кърви. Пушка ти отблъскват, без сигнал, без ред, и всякой гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смърт да изложи, и един враг повече мъртъв да положи. Пушкалата екат, турците реват, насипи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци, и пак се завръщат българи ловци. Като лови тичат по страшния редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют, 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взора надежда не види. И братските орлини фърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх, като шъпа спартанци под гънта на Ксеркса. Тогава талазите идат, всичките на Стрекса. Но последният напън вече е настал. Тогава Столетов, нашия генерал, ревна гороломно. Млади опълченци, венчайте България славнови венци, на вашата сила царя повери, прохода войната и себе си дори. При тия думи силни, дружините горди, очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи, о геройски час! Вълните намират канари тогас, патроните липсват, но болите траят, штурма се пречупва, гърдите устаят и сладката радост до крак да измрат пред цяла вселена на този славен род. С една смърт юнашка и с една победа, България цяла сега нас ви гледа. Той връх висок е, тя ще ни съзре. Ако би бегли да мрем по-добре, няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всякой камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърве изчезнаха там. Грабвайте телата, някой се изхряска и трупове мъртви фръкнаха за вчаска, кът демони черни над черни рояк. Тропулят и стропалят, като живи пак. Турците трепнат, друг път не видели, ведно да се бият, живи и умрели. И въздухът цетат с демонски вик, боя се обръща на смърт и на щит. И героите наши, като скали твърди, желязото срещат с железни си гърди и фърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират вече. Но вълни по-нови от орди бивашки, гълтат и потакат, орлякат юнашки. И още миг ще падне заветния хълм, изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес и още Балкана, щом буря захваща, спомня този ден бурен шуми и препраща. Славата му дива като някой ек, от урва на урва и от век на век.